приятели, каква страхотна риба хванах. И това, знаете ли какво е? Яйцето от миналия Великден, което по традиция трябва да се хвърли в течаща вода, т.е. река. Великден мина отдавна, обаче сега вчера го намерих и се сетих. Та, хайде да го направим. Хоп! Опа! Добре, качи се, но ето и първата рибка на воблерче. Прототипче! Водата е супер ниска. Шансовете за риболов са много минимални, хора. Хубава рибка. Оп. Нарис. Айде бегай, рибко. Наобратно, ме. Оп. Браво на рибката. Така. Втора рибка. Добре. Дали ще има още една там? Я да видим. Оп. Два удара имах тук. Чакай, дивачко. Оп, откачи се. Добре, супер. Добре, върви, трета рибка. Това беше брутална риба, човек. Добре, тръгнахме банда, обаче положението нещо не е добре, защото както имаше страхотна активност почти на всяко място, на което хвърлих, така изведнъж няма и следа от рибките, което значи, че най-вероятно някой им е изпреварил вече в този участък и ходи пред мене и ще трябва да сменяваме мястото, но до тук съм доволен. Три рибки, като една успях да кепна, другите две се откачиха, но на тази малка ръкичка не е лошо. Айде, продължаваме. Не. Къде се забряма? Лошо. О, защо бе? Днеска не ми е ден. Че! Ебати твоята риба, човек. Леле! О, днеска е от дните, от тия дни. Просто не ми е ден. Има активност поне, за което се радвам, де. Но втора много голяма риба изпускам.
позволих и просто да слеза надолу по течението и се закачи воблера в един чувал и така. Поне има някакъв екшен. Продължаваме. Скот си моци. О! И бата луната рива. Чакай! Ай, я ги пихме. Ей, тая риба ми направи много голям кеф. Само че естествено пак ми падна батерията. Мислех, че GoPro-то е пуснато, то не беше пуснато, както и да е, почти нищо не хванах от нея, но много голям кеф ми направи, защото с удара почна да скача над водата, ляво, дясно, но много готино. Толкова диви тия риби, бе. Леле, леле, леле. Айде, бе. Тя е много хубава риба, бе. Вижте само за кръща на тус. Това е бела риба. Вижте, приятели, каква страхотна риба хванах на фишчето. Брутална е. Хайде. Хайде. Хайде отивай в дълбините. Е, бат, кефа. Значи спряха да искат и воблери, и въртележки, и всичко. И тук на едно вирче реших да метна моя любим фиш. Сега ще ви го покажа. Ето го. Пак не прилича на нищо. Обаче, каква риба само. На новата въдичка. Нова, тя вече стана на няколко месеца. Обаче отдавна не съм хващал такава хубава риба. Еба такива. С падането пак на гери брутална риба е там. Направо ми се разтрапериха краката. Та не можа обаче да... Опа! Чакай. Нормално е чо? Красотичка. Просто красотичка. Айде. Банда,
мисля да приключвам и да си тръгвам, защото наистина вече стана супер жега. Вижте как съм в момента. Потопил съм се в ръкичката и се охлаждам малко, защото до колата ме чака доста път, да ви кажа. Доволен съм от риболова. Хванах хубави рибки. Нямаше много бройки, обаче доволно. Фиша отново се разписа и спаси положението. Това беше. Пожелавам ви чао и до следващото видео.